4-стаен апартамент. Влизаме и разглеждаме спалня номер 1. Детска. Гледката е южна. Витоша и копитото. Интересното в този апартамент е броя сервизни помещения. Започваме с баня номер 1. Наистина просторна. Спалня номер 2 със същата гледка към Витоша и родителската мастер бедрум, доста по-голяма, със самостоятелна тераса, срещу нея зеленина, отново гледка към Витоша, отоплението е на газ, поставени са алуминиеви радиатори, също така има разводки за климатици на ток. Към спалнята имаме гардеробна. Много харесвам, когато има просторни помещения за складиране. И още една голяма баня с тоалетна. Виждате, оставена е ниша за вградените структури на тоалетната. И отиваме към дневната. Преди нея имаме мокро помещение, пералня, сушилня, бойлер. Много важно и функционално. И една супер просторна дневна с 3 прозорци, 3 ката прозорци и една тераса. Гледката е към вътрешната част на комплекса. Изключително тихо, приятно, зелено. До комплекса минава река, което създава усещане за уют и хармония. Хубави просторни тераси. Ако искате да живеете в такъв 4-стаен апартамент, квартал Бояна, свържете се с мен.